Уважаеми зрители, прозорец към деня продължава. В студиото ни вече е Иво Малинов, кинооператор, режисьор и фотограф, който подреди съвместна фотоизложба с Иван Цонев в изложбени зали Рафаел Михайлов. Неувеното време, портрети на душата, така е озаглавена изложбата. Какво се крие за това? Обаче ще научим сега лично от Иво Малинов. Добро утро и добре дошли при нас. Здравейте, добро утро и на вашите зрители и на целия прекрасен град Велико Търново и областта. А неуловеното време. А защо неуловеното време? Защото има нещо, което много ни обвързва през един период, който се разпъва на повече от 60 години с оператора, режисьора и фотографа Иван Цонев. А именно, че това, което остава извън времето, т.е. неуловено, това са тези емоции, които съхранява фотографията в конкретната класическа фотография, която той прави. А портрети на душата е, защото всяка една снимка е портрет на нечия душа. Било на автора, било на този, който е заснет. А Иван Цонев на 88 години, изключителен оператор, фотограф с 149 филма. Може да си представите, човек, който е и снимал 149 филма като оператор. И проектът беше да съпоставим фотографията класическата от преди 60 години, когато са снимани основната част от неговите портрети, с това, което някои така наричат фотографско хайко, или това е композитната фотография. Композитната фотография, за вашите зрители само да поясня, е едно течение, в което всъщност фотоапарата е само първото драсване с четката. Първото замахване с четката. Как се приема тази комбинация? Изключително интересна комбинация. Аз бях впечатлен, че много млади хора, дизайнери, студенти, които са свързани с изобразителните изкуства, дойдоха, проявиха искрен интерес. А също така издатели, художници, също хората на културата и изкуството. Защото вие ще го видите това в галерията. Той изумително е как се съчетава новото и старото. Всъщност, защо старото? Всичко това е извън времето, реално. Защото след като преди 60 години портретите може да ги гледаме сега, дистанцията на времето остава нищожна. Вие започнахте направо от заглавието. То несъмнено привлича, може би, на първо място всички хора, които го чуват. Вчера беше открита изложбата. Да. Какви бяха първите впечатления и показвана ли е тази изложба до сега в този си вид някъде другаде? Не, никога. Това не се случва. В смисъл, когато отивате да направите една изложба в някой град, където и да било, няма как вие да пренесете тази изложба от друго място. В нея са представени и няколко композитни фотографии, които са снимани тук в Велико Търново. Има една фотография, която се казва Три пъти вечност, която е снимана на трапезица, и има снимки от храма Свети Петър и Павел и една фотография, която се казва Вяра. Тоест, навсякъде, където отидете, е хубаво да презентирате нещата по различен начин, за да бъде едно по-интересно преживяване, а не просто да повтаряте същото. Освен това, аз работя всеки ден и винаги има още 5, 6, 7, 8, 10 нови неща, които могат да бъдат показани. Предполагам, умишлено сте включили в изложбата фотографии от Велико Търново? Абсолютно умишлено, защото във всеки един град, в който отидете и ще правите изложби, хубаво да отидете да го разгледате една, две, три седмици по-рано. Има много неща за снимане. Даже и днес с един мой друг приятел, доста известен български оператор, ще заснемаме различни детайли в чершията, вашата известна Славодска чершия. А какво ви, с какво ви привлече Велико Търново? Вие всъщност не сте от старата столица. Не, защо избрахте Велико Търново, за да покажете именно тези ваши фотографии на търновската аудитория? Аз обичам да стигна до, как да го наречеме, местната група хора, които по един или друг начин са изкушени от такова изкуство. Защото това е един много по-пряк диалог. Големите галерии, столицата и така нататък, това е една част от нещата. Но да отидете и да се срещнете с хората на място, които проявяват интереси към изобразително изкуство, фотография, това е някакво съвсем друго преживяване. Колко снимки показвате в изложбата? Точно 30, защото е числото 3, числото на лекотата, а при Иван Цонев е същото 21, защото 2 и 1 е 3, пак
числото на лекотата и късмета. Предлагам сега да обясните малко за процеса на нашите зрители, как оригиналната снимка се превръща в нещо различно до финалния ти ефект. Ако трябва да ви кажа честно, аз нямам план. Извинете. Аз нямам план кое как точно ще стане. Аз имам някаква визия. И може да ми попадне пред обектива нещо съвсем обикновено, като примерно куминче, болче, винче, каквото и да било. И после някак си, не знам как се получава, го виждам като нещо друго. Всъщност, композитната фотография се казва композитна не от композиция и не защото композираш нещо по някакъв начин, а защото композита е сплав. Това е сплав от технологии и от реалността на заснетия момент. За да стане по-ясно на вашите зрители, аз съм подготвил едно видео, в което може да се види целият процес. Но пак ви казвам, това не е някаква самоцел. Аз не мога да рисувам. Даже пише ужасно грозно. Но за сметка на това имам визии в главата си. Виждам неща като кадри, като кино, като някакво действие, като някакво внушение. И всъщност използвам дигиталните технологии, за да преработят действителното в мечтано. Колко време отнема този процес от оригиналната снимка, самата преработка до крайния резултат? Не знам. Не знам, аз мога да заснема нещо сега и след 3 седмици да реша да го разгледам. А колко време ще го правя, не знам. Често ли се връщате по този начин? Да връщате назад това, което сте снимали? Вижте, то така или иначе го връщаш назад, защото ти го снимаш сега, го обработваш после. Но ние не случайно нарекохме изложбата портрети на душата. Това е вече едно моментно състояние, момент на емоция или мечта на момента. Нещо, което в този миг те вълнува и ти го правиш. Това е просто една искреност между теб и образа. Предлагам сега зрителите да видят какъв е процесът на обработката, да видят как се случва всичко, след което ще се върнем в студиото. Отново сме в студиото. Колко време ще остане изложбата в изложбени зали Рафаел Михайлов, за да могат да видят тези зрители, които не са присъствали вчера на откриването? Тя е открита до 13 октомври, т.е. две седмици реално. Достатъчно време за тези, които се интересуват, да хвърлят един поглед как реално наживо изглеждат нещата, защото ние сега ги показваме на екрана, но когато човек отиде близо до фотоса, той ще види, че там има
техники, при които той изглежда реално нарисуван. То не е просто снимка обработена с смениците, той изглежда като нарисуван. Използват се различни техники за това. Ще бъде ли показана изложбата и в други градове? А в този вид не, разбира се. Аз предполагам, че за 4 ноември, когато имаме друга изложба в София, в Галерията за модерно изкуство, ще бъдат подготвени и много други неща. Т.е. тази селекция в този вид няма да бъде. А тогава ще се опитаме да направим и няколко отговорещите картини. Ако не, до година на пролет тази серия ще бъде готова. И при интерес от страна на вашата община, една част може да я покажем тук или цялата. Със сигурност ще бъде интересно и на търновската аудитория. До сега правили ли сте съвместни изложби с Иван Цонев? Не, това ни е първата. Той беше доста, как да ви кажа, не скептичен, беше доста неубеден, че трябва да направим това. Защото според него съвременната фотография и неговата фотография са твърде различни. Но начинът, по който беше аранжирана изложбата тук със съдействието на общината и на съответните тук културни служби отдели, тя беше аранжирана върху една пирамида на времето. Просто изградиха една конструкция, която представлява пирамидата на времето. И всъщност около по стените на галерията са композитните фотографии, а класическата фотография е върху пирамидата на времето. Преминавайки покрай нея, всъщност имате вие възможност да видите две неща. От една страна може да видите черно-бялата класическа фотография, от другата страна композитната фотография. Две много различни гледни точки. Много е различно и заедно с това е много еднакво, защото това, което ги обединява, е душата. И затова тази изложка е портрети на душата. Какви други изложби сте показвали? Имах една изложба малко преди джаз фестивала в Банско с по-други фотографии. Какво показахте там? Там показах даже малко повече черно-бяла фотография, защото композита не е обвързан с цветове само. Показах черно-бяла фотография, разговор с морето и някои други такива фотоси, които бяха доста любопитни за местната публика, плюс няколко неща, които бях заснел в самото Банско, които банскали познават като силует, но не го разпознаха като такъв прочит и им беше много интересно да го видят. Както и в анонса казах, вие имате разностранна творческа биография, кинооператор, режисьор. Не, аз оператор никога не съм бил и режисьор не съм бил. Аз съм по първо образование журналист, ваш колега, по второ образование професионален киносценарист. Това съм учил в Лос-Анджелес в Щатите. Аз съм сценарист всъщност, оператор Иван Цонев. Фотографията какво място заема в живота ви и от кога се появи всъщност? Тя се появи някъде 75-та година от ученическите кръжоци в училище. Освен това баща ми снимаше. Той беше журналист, много години кореспондент в чужбина. Той снимаше също, имаше фототехника, с която аз се забавлявах активно. Към фотографията много така сериозно се върнах последните 3-4 години, защото имам време да се занимавам с това. И просто композита беше едно ново предизвикателство срещу традиционната форма на фотографията, затова и го направих. В момента зрителите виждат снимки. Да, това сме с Иван Цонев, изключително симпатичен човек и изключително жизнен на тази възраст от 88 години, не може си представите. Този човек блика от творчество и от енергия. Добре, вие казахте, че от много ранна възраст се занимавате с фотография. Променя ли се погледа ви обаче през тези години от тогава до сега? Всеки ден. Нашите погледи върху всякакви събития, върху всякакви артефакти се променят всеки ден. Дори това, че ще отидете и ще видите едни усмихнати хора на улицата, може да промени погледа ви върху конкретната творба. Първите си опити в фотографията, помните ли ги? Аз помня, да, много опити в фотографията. Още имаше даже едни такива фотолаборатории, където трябваше всичко да мине през химическа обработка, през експониране. Тоест това, което сега правим с едно натискане на копчето, тогава отнемаше много време и трябваше голям ентусиазъм, за да продължиш да го правиш.
А пазите ли всичко, което снимахте, защото вие и в началото на разговора казахте, че към много снимки в последствие се връщате назад? И пазя, и прочиствам. В смисъл неща, които ги усещам, че няма как да направя нещо друго. Тя ги махам, но вие знаете, че сега в дигиталната ера може да имате 20, 30, 40 хиляди снимки, което е невъзможно да всичките тях да ги направите или да ги претворите в нещо. Така че това е процес на селекция. Днес казахте сега, че много лесно се случват снимките. Днес дори с всеки един човек с телефон може да направи снимка, където и да е. И изключително изобилие от технологии има. Отмесват ли те обаче възможностите на творческата фантазия? Аз смятам, че технологиите само помагат. А иначе, вижте, тя творческата фантазия не е някакъв формат. Някой да е казал, човек, това от тук до тук е творческа фантазия. Това какво мисли човек и как проектира своите мисли и виждания върху околната среда, върху хората, върху случващото се около него. Това е много индивидуален процес. Така че за мен, поне аз така вярвам, че технологиите много помагат. А как усвояваш технологиите, в смисъл не самоцелно, просто тези технологии трябва да бъдат изпълнени, не трябва. Всеки един творец би искал да ги изпълни със съдържанието, което той вижда или което той усеща. Как днес хората приемат обработката на снимките? Казахте, че младите хора ги приемат изключително добре, харесва им, разбират го. А те има ли поколение, това, което така не приема добре тази форма? Беше много смешно, когато започнах да правя всичко това. Аз имам много приятели художници, много приятели фотографи. И си казвам, сега художниците ще ми кажат, че това изобщо не е живопис, художество или каквото и да било. Казваме, фотографите ще кажат, че това не е фотография. А най-приятното беше, че и художниците, и фотографите това го приеха с много голямо любопитство и с много голямо разбиране. А пък вече младото поколение, какво да говорим, снимането с телефона, окей, това е запаметяване на някакъв момент, споделяне на социалните мрежи. Но снимането с телефона дава и своите възможности, ако имаш желание да направиш нещо повече. Това само себе си да покажеш. Аз съм снимал, имам такива неща, които са снимани с телефон, даже и тук на изложбата. Именно просто така се случи, нямаше време да бавя фотоапарат. Технологията помага, наистина, много. Може ли днес един фотограф да загуби сензитивност към определена тема, нещо като насищане да се получи? При вас имало ли е такива моменти до сега? Аз не се концентрирам върху едно единствено нещо самоцелно, за да мога да бъда изморен или изтощен от нея. Има ли част от фотографията, която ви е скучна и не се занимавате с нея, или няма такава? Нека да го кажем така, с другия знак. Аз любопитствам. Аз не отивам там, където знам, вече това нещо го знам. Аз отивам там да намеря това, което не го знам. Или което за пръв път го виждам. И това е голямата емоция. Всеки ден да приоткриваш и да научаваш нещо ново. Лесно ли се открива това? Ето да се разходим по Самоводската чаршия. Там ще видим цветенце, някой детайл, някои две разместени павета, които могат да свършат работа. Или сянка на някой човек, хвърлена върху някой довар, която също може да заснемете и да стане нещо. Просто любопитстваме около света, искаме да видим хубавото, доброто и интересното в него. А случвало ли ви се, или всъщност може би ви се случва, но често ли се случва да минете по едно и също място, но да погледнете с различен поглед на него след време? Разбира се, защото настроението, с което се събуждате сутрин, е различно. Днеска е по-мрачно и така това може да предизвика някакъв по-голям ентусиазъм. Нали, знаете, когато небето е сиво, пък сградите изпъкват повече. Какви съвети може да дадете на прохождащите фотографии, които все още не са се сблъскали с някои неща, на които им предстои, и какво трябва да притежават, за да изпъкнат от масата, защото днес фотографии има много, но със сигурност трябва да притежават нещо, за да се забележат. Аз не съм много по съветите, защото това означава някой да се възприема като институция и да обяснява на другите как трябва да се развива света. Това просто не е възможно. Бих им пожелал по-скоро да бъдат любопитни. Да бъдат любопитни и просто да снимат навсякъде, където видят нещо, което преди тяхното око не го е видяло.
Това ли се забелязва от хората отстрани? Този ентусиазъм, това любопитство, този стремеж, може не, би? Не, хората, знаете ли кое забелязват? И това е на подсъзнателно енергийно ниво. Те забелязват само добротата. Когато нещо им излъчва доброта. Това е. И вие инстинктивно ще го търсите. Като всеки един човек. И за финал на разговора, вие споменахте по време на днешният ни разговор за вашият проект «Говорещи картини». Mm-hmm. Какво представлява той и кога се очаква да бъде готов? Това е продължение на нашия разговор «Помагат ли технологиите на фотографията?» А «Говорещите картини» ми... Все едно, представете си, все едно имате ето този фотос, минавате със своя мобилен телефон покрай него и той ви проговаря. Като казваме, че не говорим за, той, за това той да ви казва само думи или някаква история за това как е направена картината. По-скоро това е едно съчетание от звуци, от някакви шумове, може да бъде акорди от музика, може да бъде изпусната думичка. Тоест, не да допълним, а да направим това цялото изживяване много по-синтетично. Да, синтетично и наситено. И технологията сега го позволява. Просто слагате един QR код на картината, минавате покрай нея, штрак, или другия вариант е през една уеб-базирана платформа. Когато минавате покрай тях, той ви показва първо на телефона картината, за да сравните, че е същата, и после ви проговаря. Това ще са едни малки записчета от едно 5, 6, 10 секунди, които ще дадат още едно направление на мисълта и усещанията. Такъв проект показвали ли сте до сега? Не, ние сега го разработваме много ентусиазирано. С какви очаквания тръгвате? То не са очаквания, нас просто ни е хубаво да го направим. А към конкретна аудитория? Не. Аз нали ви казах, хората усещат доброто, добрината. Ако те усетат нещо хубаво в това, те ще го възприемат. Ако не, значи просто не сме стигнали, трябва да помислим още. Благодаря ви за този разговор. Аз също благодаря. Уважаеми зрители, представих ви фотографът Иво Малинов, който подреди съвместна изложба с Иван Цонев в изложбени зали Рафаел Михайлов. Прозорец към деня продължава след малко с следващите ни гости. Останете с нас.